В съвременните избори битката за власт рядко се води само на улицата или в залите на парламентите. Тя се води в медийните канали, където вниманието е валута, а наратива е оръжие. Ето защо международните мисии отделят специално място на медийния мониторинг като метод за обективна оценка на това дали информационната среда е плуралистична, достъпна и честна. Медийната картина определя рамката на възможното. Тя оформя възприятията за кампаниите, за самите участници и дори за самия процес на гласуване. Първият принцип, който стои в основата на този анализ, е плурализмът. Наблюдателите проверяват дали различните политически сили, кандидати и обществени групи имат реална възможност да присъстват в публичното пространство. Плурализмът се измерва както по обхват, броя на медиите и множеството гледни точки, така и по собственост, разнообразие на медийните оператори, независимост от икономически и партийни структури, наличие на локални и алтернативни източници. Мисията събира данни за концентрацията на собствеността, връзките между медийни компании и политически фигури, както и за законодателството, което регулира медийната независимост. Когато информационният пазар е монополизиран, изборите губят основния си ресурс – свободното мнение. Вторият принцип е равният достъп. Международните стандарти изискват държавните и обществените медии да предоставят балансирано време на всички участници, а частните да спазват минимални правила за честно отразяване. Наблюдателите анализират как се разпределя ефирното време, какви са условията за платена реклама, има ли прозрачност при ценообразуването и дали всички участници имат технически достъп до медийните платформи. Равният достъп не означава механично равенство. По-големите партии естествено привличат повече внимание, а гаранция, че нито един участник не е изключен поради административни или икономически бариери. Третият принцип е тоналността и балансът на представяне. Мисиите използват количествено и качествено кодиране, за да измерят как медиите представят участниците – положително, отрицателно или неутрално. Тоналността е особено важен индикатор, защото дори при формално равен достъп, манипулативната рамка може да изкриви посланието. Например, когато един кандидат е показан често, но в негативен контекст, или когато новинарските емисии възпроизвеждат едностранчиво позициите на властта. Международните експерти разглеждат този дисбаланс като нарушение на принципа на честност, дори без да има директна цензура. За да се осигури обективност, медийният мониторинг използва методика на кодиране. Това е систематичен процес, при който се анализира съдържанието на избрани медии, телевизии, радиа, печатни и онлайн издания за определен период, обикновено 4 до 6 седмици преди изборите. Наблюдателите изработват извадка от програми и публикации, които се анализират по едни и същи показатели. Времетраене, теми, участници, тоналност, наличие на реч на омразата, разграничаване на новини от коментар. Всяко нещо се кодира в специална база данни, което позволява количествено сравнение между медиите. Ключът към достоверността е стандартизираното наблюдение. За да се избегнат субективни тълкувания, екипите преминават предварително обучение, а част от анализите се подлагат на кръстосана проверка. Двама наблюдатели кодират едно и също съдържание, за да се измери степента на съгласие между тях. Когато различията надхвърлят определен праг, методологията се коригира. Тази практика превръща медийния мониторинг от описателен анализ в статистически инструмент, който може да се тества и възпроизвежда. Международните мисии използват и качествени измерения, които не могат да се изразят в числа. Контекстът на представяне, подборът на теми, рамката на дискусиите, наличието на манипулативен език. Тук се включват и оценките на медийните експерти, които следят как журналистическите стандарти, проверка на фактите, разделяне на новини и мнение, баланс на източниците, се прилагат в изборния контекст. Особено внимание се отделя на езика на омразата, на дезинформацията и на медийните кампании, които насочват общественото внимание към несъществени или фалшиви теми. В заключение, медийният мониторинг е не просто статистика на ефирното време, а анализ на демократичната култура. Той показва дали обществото разполага с достатъчно разнообразие от гласове, дали журналистиката действа като посредник между гражданите и властта или се превръща в инструмент на властта. За международните наблюдатели медиите са барометър на зрелостта. Там, където информацията е свободна, изборите са истински, където е контролирана, вотът се превръща в формалност. Медийният мониторинг е онзи етап от наблюдението, в който количеството преминава в смисъл.
Международните мисии не се интересуват единствено от това колко пъти някой кандидат е бил показан, а от начина, по който е бил представен, от контекста, който оформи общественото възприятие. Затова анализът на медийната среда се осъществява на две нива – емпирично и дискурсивно. Първото ниво е емпиричното кодиране, което превръща медийната реалност в измерими данни. Екипите създават извадка от основни медии, разделени по вид – национални и регионални телевизии, обществени и частни радиа, вестници и онлайн платформи. От всяка медия се подбира конкретен часови диапазон, в който се измерва продължителността на излъчванията, броят на включванията на участниците и тоналността на представянето. Кодиращите работят по стандартизирани формуляри. За всеки материал се отбелязват темата, говорителят, партията или институцията, отношението, положително, неутрално, отрицателно и дали материалът е новина, реклама или коментар. Получените данни се обработват статистически, наблюдателите изчисляват общото време, отделено на всяка партия, както и съотношението между положително и отрицателно представяне. Тези показатели позволяват сравнение между медиите и между кампаниите, но количеството не е достатъчно. Затова второто ниво, дискурсивното, анализира рамката на информацията. То проследява кои теми се превръщат в централни, кои се игнорират, как се структурират аргументите и кои източници се цитират. Това е анализът на скритите избори, над които медиите правят ежедневно, когато решават какво е важно и какво може да остане незабелязано. Особено внимание се отделя на обществения медиен сектор. Международните мисии разглеждат държавните или обществените медии като своеобразен лакмус за професионалните стандарти. Те трябва да бъдат модел за баланс, а не инструмент за пропаганда. Наблюдателите анализират управленската структура, финансирането, състава на редакционните съвети и процедурите за достъп на политическите сили до ефира. В докладите се отбелязва дали обществените медии предоставят равни условия за участие в дебати и дали новинарските емисии разграничават правителствените съобщения от предизборните кампании. Следващият фокус е тоналността и езиковата култура. Внимателното кодиране на тона позволява да се види неявната пристрастност, използваните прилагателни, начина на въвеждане на новината, честотата на визуални кадри и звукови ефекти. Дори без изрична цензура, тонът може да подкопае равнопоставеността чрез ирония, драматизация или избирателно цитиране. Ето защо международните мисии включват езикови експерти, които анализират лексиката на новинарските емисии и рекламите. Друг съществен компонент е достъпът до медиите като икономическа функция. Рекламното пространство и платените формати често създават неравновесие, когато цените не са публични или се променят в зависимост от клиента. Мисиите проверяват дали съществуват правила за разпределение на рекламното време, дали медиите публикуват тарифите си и дали контролният орган следи за равнопоставеност. Когато финансовата непрозрачност се комбинира с политическо влияние, свободата на словото се превръща в привилегия. Международните наблюдатели обръщат специално внимание на интернет и социалните мрежи, които все по-често заместват традиционните медии като източник на информация. Тези пространства трудно се регулират, но влиянието им е огромно. Затова мисиите анализират наличието на координирани кампании, манипулативни послания, дезинформация и фалшиви профили. Използват се инструменти за дигитална диагностика, следене на ключови думи, проверка на източници и анализ на мрежите от споделяне. Докладите подчертават, че свободата онлайн не означава безотговорност и призовават към прозрачност на алгоритмите и източниците на финансиране на политическата реклама. В заключителния етап мисията изготвя медиен индекс на плурализма, който съчетава количествени и качествени показатели. Достъп, баланс, тон, независимост, прозрачност на собствеността и професионални стандарти. Този индекс позволява сравнение между избори във времето и между различни държави. В него ясно личи закономерността. Колкото по-отворени са медиите към различни гласове, толкова по-малко е напрежението в обществото след изборите. В очите на международните наблюдатели медиите не са просто посредници, а съдии на публичността. Те могат да осветяват, но и да ослепяват. Плурализмът, достъпът, тоналността и методиката на кодиране са не само технически параметри, а измерители на това доколко едно общество позволява на своите граждани да виждат реалността такава каквато е, а не такава каквато властта или интереса я представят.
Заключителната оценка на медийния мониторинг има двойно предназначение. Тя не само измерва равнопоставеността на информационната среда, но и разкрива политическата култура, в която тази среда функционира. Международните наблюдатели я възприемат като огледало на обществото. Ако в него се отразяват различни гласове, значи демокрацията диша. Ако ехото е едно и също, значи въздухът вече е застоял. Финалният анализ започва с обобщаване на количествените резултати. От таблиците и графиките става ясно кой получава най-много ефирно време, кой присъства най-често в новинарските емисии, кой е изключен от публичната видимост. Данните се представят сравнително, не за да се търси математическо равенство, а за да се установи баланс. Ако, например, една партия е получила 3 пъти повече ефирно време от друга, а обяснението е, че е управляваща, мисията проверява дали това отразява реална институционална дейност или е следствие от медийна пристрастност. Количественото е първият сигнал, но не и последната дума. Следва качествения прочит на събраните материали. Тук вниманието се насочва към начина, по който се рамкират събитията, към подбора на теми и езика, който ги описва. Наблюдателите разглеждат дали дебатът е фокусиран върху политически програми или върху лични нападки, дали в медиите присъстват експертни гласове, дали критиката към властта е допустима и дали журналистите проявяват професионална дистанция. Появата на език на омразата, ксенофобски внушения или систематично стигматизиране на малцинства се отчита като сериозно нарушение на принципа на честност, защото ограничава не просто равнопоставеността между кандидатите, а самата свобода на избирателя да мисли без натиск. Международните мисии отделят специално внимание на медийната прозрачност. Кой стои зад конкретна медия, кой финансира съдържанието, какви икономически интереси влияят върху редакционната политика. В много случаи политическата зависимост се проявява не чрез явна цензура, а чрез тиха икономическа зависимост, собственост, реклама, кредити. Ето защо наблюдателите препоръчват въвеждане на публични регистри на медийната собственост и отчетност на рекламните приходи, особено в периода на кампанията. Това не е любопитство, а инструмент за предотвратяване на невидими зависимости. Следва анализът на регулаторната среда. Мисията оценява независимостта на медийния регулатор, капацитета му да реагира на нарушения и прозрачността на процедурите за лицензиране и санкции. Прекомерно политизираните или безсилни регулатори се разглеждат като източник на неравенство. Международните стандарти подчертават, че държавата не трябва да се намесва в съдържанието на медиите, но е длъжна да гарантира, че пазарът не се превръща в олигопол на една гледна точка. В дигиталната епоха мониторингът включва и онлайн измерение. Наблюдателите проследяват как се разпространява политическата реклама в социалните мрежи, дали е обозначена като такава, кои алгоритми определят видимостта на различните послания и дали има координирани кампании за дезинформация. Този анализ е ново предизвикателство за международното наблюдение, защото цифровите платформи са едновременно глобални и безотговорни. Те не се подчиняват на национални юрисдикции, но оформят мнението на милиони. Затова докладите все по-често съдържат препоръки за международни стандарти, за прозрачност на онлайн политическата реклама и за защита на потребителите от манипулативно съдържание. В последната си стъпка мисията оценява реакцията на самите медии, когато журналистическите общности и професионалните организации активно участват в наблюдението, чрез саморегулация, етични кодекси и вътрешен мониторинг. Това се тълкува като белег на висока демократична култура. Когато обаче медиите реагират на критиката с враждебност или мълчание, мисията отбелязва дефицит на саморефлексия. Зрелите медии приемат наблюдението не като заплаха, а като обратна връзка. В заключение, медийният мониторинг е не просто измерване на ефирно време, а опит да се разбере как обществото говори за себе си, когато решава бъдещето си. Плурализмът, достъпът и тоналността не са абстрактни категории, те са израз на политическата култура, която определя дали изборите са пространство на диалог или на пропаганда. Там, където медиите позволяват сблъсък на идеи, без страх и без привилегии, международните мисии виждат най-сигурния знак, че демокрацията е жива, дори когато е несъвършена.